Шо, дай моето момче. Шо, какво става? Змия ли? Това е тази змия, бък си. Смок. Какво да е? Ще го посяга. Ще я фаня за опашката й. Ето змия нищо не прави, че ще да е голяма етап. Изразпърсен. Дай, Шо, ти си! Вей, сериозно. Чак толкова си. Пами бе. За какво да я убива змията сега, бе? Ще я убива, човек. Нека я убие нас. Виж, за главата я захапа. Просто е циклата си, бе. Не беше истина, браво. За главата е къса. Чай, че му опръска, гад мръсна. Бе, Ти внимай, ти спускат течности. Сега ще се размръсна, лайна. Едва ли? Да. Той ма витрят. Бе. То спръска. Ела сама.